Сега отиваме на следващата водна лилия. Принцеса Елизабет. Много красиво, наситено. Розово. Розова. Бляк. Принцеса Елизабет на първи ден е наситено червено. Също. Така. И тя в определени моменти се повдига над водата. Сега ще ви покажа. Принцеса Елизабет. Прекрасна розова водна лилия. В момента слънцето е силно и снимането е доста трудно. Видоизменят се цветовете поради това, че слънцето е в момента в опитната си сила. Принцеса Елизабет. Розова, прекрасна, нежна, водна лилия.